Една сутрин принц Явор и принцеса Кристина излязоха да се разходят с новата си лодка. Те тръгнаха от бащиния замък и поеха по гладките води на голямото синьо езеро. Внезапно падна гъста мъгла. Нищо не се виждаше и децата загубиха посоката към дома. Неочаквано лодката достигна непознат бряг. Децата прекрачиха борда и тръгнаха по брега. Скоро те се озоваха пред самотна къща. Без да подозират каква опасност ги грози, те решиха да влязат вътре. Така принц Явор и принцеса Кристина станаха пленници на злата вещица Пития. Тя много им се зарадва и реши веднага да ги изяде. След много молби и обещания, тя склони да ги остави живи още един ден, но само ако отговорят на един сложен въпрос. От тогава принц Явор и принцеса Кристина живеят в къщата на Пития и всеки ден тя им дава по една задача. Аз, духът на сър Исаак Нютон, тайно ги навестявам и им помагам. Добро утро, Кристина. Къде е вещицата? Добро утро. Пития излезе. Толкова рано. Къде отиде? Не знам. Извикаха я спешно по телефон. Не ти ли каза къде отива? Не. Пукни изведнъж и нищо не каза. Дори не си допи кафето. Сигурно е нещо важно. Даде ли ни задача по физика? Не. Още по-добре. Явно днес ще имаме почивен ден. Искаш ли да поиграем шах? Не. Ти винаги ме биеш. Хайде, де. Само една игра. Добре, но само една. Как може да играете шах в такъв момент? Какво се е случило? Хайде, приберите фигурите. Веднага трябва да почнем подготовката. Подготовка за какво? Утре ще ходим на екскурзия. На екскурзия? Може ли да дойдем? Разбира се. Иначе кой ще ми носи багажа? Ще ходим на екскурзия. Всъщност, чуди се дали да ви взема. Ако ме забавите, няма да мога да спечеля състезанието. Какво състезание? Предложих екскурзията да се проведе като състезание по ориентиране. Така ще мога да се изявя и да грабна някоя друга награда. Вие добре ли се ориентирате? Не съвсем. Често се загубвам, дори в нашата гора вчера. Честно казано, не знам как ще се справя. Къде ще се проведе състезанието? Познат ли ви е района? Не, и това е най-страшното. Състезанието ще се проведе тук, в Таинствената планина. Защо я наричат Таинствена? Защото е населена със странни горски същества. Какви са тези странни същества? Опасни ли са? Някои са опасни, други по-малко. Горските нимфи са почти безобидни. Най-много да те отклонят от пътя, е така за забавление. Малко по-страшни са джуджетата с големите кучешки зъби. Видят ли човешки крак, веднага се хвърлят и силно го захапват за глезена.
Троловете ще те нападнат или изядат само ако са много гладни. А сега има сезона. Виж, срещнеш ли зъл дух, направо ти е спука на работата. Аз вече не искам да идвам на екскурзията. Хайде, хайде. Къде изчезна приключенският ти дух? Крайната ни цел е връх Орлов нокът, който се намира някъде тук. Къде точно? А, това никой не знае. Как така никой не знае? Никой, който е бил на този връх, не се е върнал жив. Така, след като вече знаем каква е крайната ни цел, трябва да се погрижим за екипировката. Отивам до туристическия магазин, за да набавя туристически облекла. Обувки, шапки, ръкавици, три чифта ски, ако случайно завали сняг, приспособление за скално катерене, въжета, всичко необходимо. През това време, вие ще решите вашата задача. И задача ли ще решаваме в такъв момент? Решението на задачата е много важна част от подготовката за екскурзията. То ще ни помогне да не се загубим. А ето е и задачата. Как по време на прехода винаги да знаем на къде е правилната посока? И таз добра. Откъде да знаем посоката? Ние за първи път чуваме за тайнствената планина. Ами измислете нещо, но да е сигурно. Животът на всички ни зависи от правилното решение на задачата. Взимам си касичката. Екипировката сигурно ще струва скъпо. Никъде няма да ходим. Ще се престорим на болни и ще си останем тук. Кристина, трябва да отидем. Ще бъде истинско приключение. Хайде да измислим решение на задачата. Не мога да мисля за задачата. Как по време на прехода винаги да знаем правилната посока? Откъде да знаем правилната посока? Помниш ли, през пролета в замъка на баща ни дойде един пътешественик? Да, спомням си го. Господин Пътников. Господин Пътников имаше един уред, който се наричаше компас. Да, сега си спомням. Уредът имаше стрелка, която показваше на къде е север и на къде е юг. Ако имаме такъв уред, ние винаги ще знаем правилната посока. Да, но ние нямаме. Можем да си направим. Как? Първо трябва да разберем на какъв принцип работи компасът. Спомням си, че както и да поставяхме компаса, стрелката винаги се отклоняваше в правилната посока. Сякаш някаква невидима сила я привличаше натам. Каква ли е тази сила? Здравейте! Сър Нютон, идвате точно на време. Знаете ли нещо за компасите? Дали знам нещо? Ха, та знам всичко за компасите. Чудесно, ще ни обясните ли как работят те? Разбира се, но за какво вие да знаете? Ще ходим на пътешествие до връх Орлов нокът. Оле-ле, каква опасна експедиция. Сигурно пак онази вашата вещица е измислила, нали? Да, ще ходим с госпожица Пития. Съветвам ви да не ходите никъде с тази госпожица. И аз това казвах. Сър, това ще бъде истинско приключение. Много искам да отида. Е, щом така си решил, но е най-добре да вземеш със себе си компас. Можем ли сами да си направим компас? Да, можете съвсем лесно да си направите компас. Знаете ли какво е магнитът? Парче желязо, което привлича железни предмети. Естественият магнит е парче желязна руда, която притежава свойството да привлича железните предмети. Тя се нарича магнетит и е позната на човечеството още от древността. Естественият магнит бил познат през 6 век преди новата ера в Китай. Китайците приписвали способността на естествените магнити да се ориентират на звездите. Те създали уред за гадаене, който представлявал лъжичка, направена от естествен магнит, която се плъзгала върху желязна пластинка. Ориентацията на дръжката на лъжичката китайците използвали като основа за предсказанията си. По-късно този уред започнал да се използва като компас и бил наречен указател на юга. От магнитите се интересували и древните гърци. Философите Талес, Епикур и Демокрит ги описвали в своите поетически съчинения. В близост до град Магнес в Мала Азия имало планина с залежи от магнитна руда. От името на този град произхожда названието магнетизъм. Въпреки, че в античността хората познавали свойствата на магнитите, те не могли да обяснят тяхното действие. За разлика от другите раздели на физиката, които се развивали главно през Възраждането, първият трактат по магнетизъм бил написан още през Средновековието. Той бил написан под формата на писмо, което носи датата 8 август 1269 година. Автор на този трактат е Петро Перегрино от Марикура. През 1600 година английският философ Уилям Хилберт
написал голяма книга за магнитите, в която описвал всички техни свойства, известни до тогава. Френският философ Рене Декарт развил първата подробна теория за магнетизма. Чак през 19 век хората свързали магнитното действие с електричеството. Великите физици Оерстед, Ампер и Фарадей направили поредица от открития, които по-късно променили живота на цялото човечество. Но за тези велики открития ще ви разкажа по-подробно друг път. Естественият магнит е слаб и неудобен за използване. Затова са създадени изкуствените магнити. Те могат да имат формата на пръчка, подкова, магнитна стрелка или цилиндър. Аз имам един магнит, който нося винаги със себе си. Не се знае кога ще ми потребва. Сигурно имаш тук някъде кутийка с кърфици, нали? Да. Ето. Добре, можете да изпробвате моят магнит. Магнитът привлече кърфиците към себе си. Магнитите, за разлика от повечето други тела, действат от разстояние. Да, как става това? Магнитното действие се наблюдава в пространството около магнита. Затова казваме, че магнитът създава около себе си магнитно поле. Магнитно поле? Как мога да го видя? За съжаление не можеш. За наличието му се съди само по неговото действие. Кристина, изсипи кърфиците върху този лист хартия. А сега пробайте дали магнитът действа през хартията. Кърфиците се привличат от магнита дори и през листа хартия. Можете да пробвате с парче дебел картон. Поставете топчето върху картона. Магнитът от другата страна. Ще видите как топчето следва неотлъчно движенията на магнита. Магнитното действие се наблюдава в най-различни среди. Въздух, вода, както сами се убедихте, и през картон и хартия. Дори през стъкло. През стъкло ли? Хайде да пробваме. Хайде. Ще ми трябва тази стъкленица. Така. А, можем да пробваме как магнита действа през стъкло и през вода едновременно. Искате ли? Да. Добре. Трябва да напълним стъкленицата с вода. Достатъчно. Поставете топчето в стъкленицата. Така, сега пробвайте да го извадите с магнита, но без да накланяте стъкленицата. Наистина става. Магнитът действа и през стъклото. Да. И ако искате да знаете, магнитите действат и във вакуум. Ето в тази кутийка аз и държа железен прашец. Да посипем малко от него върху един поднос. Така. Яворе, сложи малко веро. Добре. Кристина, две лъжички вода. Добре. Още една. Сега да разбъркаме. Гледайте какво ще стане. Железните прашинки се привличат от магнита. Вижте как странно се подреждат. Прашинките дават ясна картина на силовите линии на магнитното поле на магнита. Какво са силовите линии? Магнитното поле се представя графично с силовите линии. Колкото по-силно е полето, толкова по-нагъсто са линиите. Магнитно поле, чието линии са успоредни и на еднакво разстояние една от друга, се нарича еднородно или хомогенно магнитно поле. Ако искате, можете сами да си направите магнит. Така ли? Как? Трябва ни един магнит и железен предмет, например тази пластинка. Слагаме я на масата и започваме да трием с магнита.
Кристина, ето ти и на тебе една пластинка, от която можеш да си направиш магнит. Благодаря. Добре, достатъчно. Вашите магнити са готови. Можете да ги пробвате. Да, наистина. Моят привлече към себе си кръфицата от масата. Моят също работи. Сега пробвайте дали вашите магнити се привличат един друг. Да, привличат се. Но защо се долепят винаги в единия край? Я да проверим. Твоят магнит се привлича от моя в единия край, а в другия се отблъсква. Когато се опитаме да ги доближим от този край, единият магнит се завърта и отново се залепват, както си знаят. Защо става така? Магнитите имат два полюса – северен и южен. Северният полюс се боядисва в синьо, а южния в червено. Противоположните полюси се привличат. Това означава, че северният полюс на единия магнит се привлича от южния полюс на другия и се отблъсква от северния му. Можем да направим един опит, за да наблюдаваме това явление. Винаги в мен си нося хартияни лодки. А, ето ги. Е, да, не знаете кога ще ви потребват. Да. Ще донесеш ли един съд пълен с вода, в който да плават лодките? Да. Ето. Сега ще забие една намагнетизирана игла в лодката. Ето така. Поставяме я в съда. А сега внимание. Когато взема един магнит и го приближа към лодката с единия му полюс, тя започва да го следва. А когато обърна магнита, тя се обръща и отново започва да следва магнита, както си знае. Сега да пуснем другата лодка във водата. Те се привличат една към друга. Когато обърнахте втората лодка, тя се завъртя и пак взе старото си положение. Това е така, защото противоположните полюси на намагнетизираните игли се привличат, а еднаквите се отблъскват. Сега ще ви покажа един опит, с който можем да наблюдаваме как се отблъскват еднаквите полюси на магнитите. Ще ми трябва... А, всъщност аз си нося. Едно кавалче. Не знаете кога ще ви потрябва? То ми е от времето, когато бях овчарче. Гледайте какво ще стане. Еднаквите полюси на двата магнита се отблъскват. Горният магнит увисва във въздуха. Това се нарича магнитна възглавница. Магнитът има два полюса – северен и южен. Да, точно така. Значи, ако го разделим на две, ще получим един магнит, който има само северен полюс и един, който има само южен. Не, грешка. Ако разделим магнита на две, ще получим два магнита. Всеки от тях ще има два полюса – северен и южен. А ако половинката разделим на още две? Ще получим още два магнита с по два полюса. Колкото и да делим един магнит, никога не можем да разделим двата полюса. Никога не можем да получим еднополюсен магнит. Защо? Вътре в желязото има малки частици, които са като малки магнити. Те имат два полюса – северен и южен. Когато намагнетизираме желязото, северните полюси на всички частици се ориентират в една посока. Така, от магнитните полета на всички малки частици се създава силното магнитно поле на цялото парче желязо. Затова колкото и да се опитваме, ние никога не можем да разделим северния полюс от южния. Значи, ако намагнетизираме една игла, получаваме магнит с два полюса – северен и южен. Да, точно така. Какво беше това? Кое? Тук имаше някой. Тук ли? Не, само ние с Кристина сме тук. Беше съвсем истински. Стоеше точно тук и после изчезна. Сигурно ви се е сторило. Даже изкрещя. Вие не чухте ли нещо? Ти чули нещо? Не. Нищо не сме чули. А, явно ми се е сторило. Сигурно от магнитните бури.
успях да взема почти всичко. Палатка, въжета, канче за готвене. И сте сигурни, че тук освен вас няма никой? Никой? И цяла сутрин сте били съвсем сами? Да. И не сте отваряли на непознати? Не. Не. Ще видим тая работа. А какви са тези лодки и тази вода? Играем си. На какво? На лодки. На лодки? Ха. А задачата? Решихте ли задачата? Не, още не сме. Ами тогава какво чакате? Хайде, прибирайте тези лодки и се захващайте за работа. Тези лодки ще ни помогнат да решим задачата. Не ги пипайте. Ау! Тука има игла. Казах ви да не ги пипат. О, потече ми кръв. Бързо аптечката. Нарочно сте ги сложили, нали? За да се набуда. Иглите ще ни помогнат да решим задачата. Те са намагнетизирани. Намагнетизирани? Ох! Е, аз тръгвам. Въпреки, че съм ранена, промушена с намагнетизирана игла. Трябва да изпълня своя дълг и да осигуря останалата част от екипировката. Иглата изобщо не е опасна. Ям лък! Знаеш ли как боли? А вие не се мотайте, ами се захващайте с решаването на задачата. Не ме интересува как. Кораби, игли, въжета. Искам да знам как по време на прехода винаги да знаем на къде е правилната посока. Ясна ли съм? Отиде ли си вече? Да, сър. Можете спокойно да се появите. Да не вземе да се върне. Няма. Сега е много заета. Първо трябва да разкаже на останалите вещици колко лошо е ранена, а след това ще ходи до магазина за туристическо облекло. Ама много силно крещи вашата вещица. Иначе е симпатична. Та докъде бяхме стигнали? Точно щяхте да ни обясните как да си направим компас. А, да. Вече ви показах как действа магнита. Вие сами се убедихте, че той създава около себе си магнитно поле. Което привлича железни предмети. Точно така. А сега, внимание! Земното кълбо, също като магнита, създава около себе си магнитно поле. Защо ние не усещаме земното магнитно поле? Хората нямат сетива за възприемането на това поле. Ние можем да съдим за наличието му само по неговото действие. Земното магнитно поле въздейства на стрелката на компаса и тя се ориентира винаги в посока север-юг. Как да си направим компас? Компасът не е нищо повече от една намагнетизирана стрелка. Можете да си я направите от една игла. Трябва само да поставите стрелката така, че тя да се завърта свободно в хоризонталната равнина. И тя ще показва винаги посоката север-юг. Да, всъщност почти винаги. Има области от земната повърхност, където магнитната стрелка се отклонява от посоката север-юг. Това се дължи на наличието на полезни изкопаеми с магнитни свойства, например желязна руда. Знанията за земното магнитно поле могат да помогнат при търсенето на полезни изкопаеми. Тайнствената планина има ли полезни изкопаеми с магнитни свойства? За щастие не. Можете спокойно да се осланяте на това, което ще ви покаже компаса. След като сме намагнетизирали една игла, тя завинаги ли остава магнит? За съжаление, изкуствените магнити постепенно се размагнитват. Ако искате да запазите вашите магнити за по-дълго време, трябва да ги пазите от сътресение и нагряване. Защо? Какво ще стане, ако ги нагреем? Сега ще ви покажа. Ето тук имаме един магнит във формата на подкова и една пластинка, която се ориентира по него. Ако го нямаше магнита, пластинката щеше да виси ето така. Да видим какво ще стане, ако нагрея пластинката. Магнитът вече не действа на пластинката. Когато изтине, тя отново ще се върне.
Защо става така? От високата температура малките магнитни частици в метала се разбъркват. Те вече не са ориентирани в една посока. Затова и пластинката вече не е магнит. Ще следваме вашия съвет и ще си направим компас за екскурзията до Орлов нокът. Е, щом сте решили, че трябва да отидете, не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая приятен път. Пазете се! Имаме ли всичко необходимо? Да. Приключих. Вече имаме всичко необходимо за екскурзията. В тези раници ще натоварим багажа. Вие ще ги носите. Ето. Така. Е, измислите ли как ще се ориентираме? Да. Чудесно, как? Ще си направим един уред, наречен компас. Където и да сме, той ще ни посочва посоката север-юг. Добре. Как се прави този уред? Първото, което ни трябва, е магнитна стрелка. Ние ще използваме тази на магнетизирана игла. Трябва да я закрепим така, че да може да се върти свободно, но да е напълно хоризонтална. Това ще направим, като я забием в тази коркова тапа. В долния край на тапата има винче за по-голяма устойчивост. Накрая ще потопим тапата в тази купичка с вода. И иглата винаги ще се ориентира в посока север-юг. Искате да кажете, че ще поверим живота си на една игла, забита в коркова тапа? Хората познават този уред още от древността. Векове наред, пътешественици, мореплаватели и въздухоплаватели са се ориентирали по него. Добре, сега ще го изпробвам. Да видим. Север е натам, а юг натам. Сега при камината. Ха, север пак е натам, а юг натам. Я да видим до прозореца. Така. Север отново е натам, а юг натам. Компасът работи с намагнетизирана игла.